Търсите ли отговор на въпроси, свързани с физическото и психическото ви здраве? Имали ли сте необясними симптоми и състояния, които ви спират да живеете живота на мечтите ви? Здравето е вашето естествено състояние и вие можете да си го върнете обратно. Силата е в отговорите, а отговорите са в детайлите. Добре дошли в подкаста на Си и Кредо "Детайлите са от значение", в който ще научавате полезна информация от лечителя медиум Антони Уилям с мен, Надя Геловска. Здравейте и добре дошли в "Детайлите са от значение", подкастът, в който споделям информацията от лечителя медиум Антони Уилям. Днешният епизод е посветен на ароматизаторите за въздух, ароматните свещи, парфюмите, одеколоните, перилните препарати, всичко онова, което се опитва да ни убие, докато ние се опитваме да живеем. Всички ние сме дресирани да се наслаждаваме на това да бъдем тровени. Въздухът, който дишаме, е толкова важен за всички нас и междувременно всяка глътка въздух, която поемаме, е изпълнена с измама, заблуда и невежество. Без извинение или дори предупреждение, индустриите ни се присмиват, докато ние се къпем в отрови и постепенно се задушаваме. Ако сте човек, който цени въздуха, който диша и не искате нищо по никакъв начин да засяга вашия въздух и искате въздухът, който дишате, да е свеж, или пък сте някой, който страда от химическа чувствителност или някакви други симптоми, като тревожност, хронична умора, мозъчна мъгла, останете до края на този епизод. Продукти като ароматизатори, ароматизирани свещи, парфюми, одеколони, афтершейв, всички те съдържат изключително токсични вещества, някои повече от други, някои в по-малка или по-голяма степен, но всички те са изключително вредни. Ако вдишаме тези продукти, то ние вдишваме нещо, което е токсично. Проблемът е, че вдишването на тези вещества не винаги е по наш избор. Само преди 20 години думата ароматизатор не е била широко използвана и се е свързвала само с почистване на къщата или най-много за тоалетната. Но светът се променя и то не по добър начин. Химическата индустрия ни казва как да убиваме себе си бавно, чрез миризмите. Как да понижаваме имунната си система, да отслабваме дробовете си, да изтощаваме нервната си система и да претоварваме черния си дроб. Всичко, което вдишваме или което влезе през устата ни, в крайна сметка трябва да отиде до черния ни дроб. В миналото хората са използвали ароматизаторите, ароматизираните свещи, одеколоните и парфюмите, за да прикрият лошата миризма от домовете си или от телата си. Но това е малък процент от употребата на тези неща в наши дни. Хората все още прикриват неприятните миризми с тези химикали, но днес ние сме обучени да свикваме с тези миризми, да ги обичаме и ние сме се адаптирали да харесваме тези токсични, опасни, химични миризми, които са изкуствени. Хората, които не използват тези миризми, веднага знаят колко токсични са те, само като ги помиришат, и колко зле се чувстват, когато навлязат в синусите и в дробовете им. Тези хора дори могат да усетят лютене в носа или очите, и това са добри реакции. Това означава, че вашите сетива работят и те са там, за да ви предпазят. Може би вие като мен сте един от тези хора и вече знаете това чувство. Правени са множество тестове с животни и целта е да се види колко време може да мине, без да се прояви някаква реакция. И когато дадения химикал минава теста, той се използва в индустрията и в продуктите.
В крайна сметка, тези продукти се използват от хората и така ние се превръщаме в тестови субекти. Има 3 проблема, свързани с това. Първият е, че хората, които несъзнателно използват тези аромати, вредят на здравето си. Те поставят ароматизатори в домовете си, в колите си, купуват си ароматни свещи, използват всевъзможни спрейове всеки ден. Това е тяхно решение, но те не знаят, че това е лошо за тях. Това не е по тяхна вина. Вторият проблем е, че има хора, които са изложени на всички тези изкуствени аромати, без да го искат, но нямат избор. Това им причинява дискомфорт, главоболие и други симптоми. Но те са подложени на това заради решенията на другите хора, които не им оставят избор и всъщност решават вместо тях. Това е вид химическа война. Третият проблем е свързан с хората, които вече са развили чувствителност към тези токсични химикали и тези миризми мигновено ги карат да се чувстват зле. Те могат да им причинят множество симптоми и да влушат вече съществуващи за дни напред. Тези хора са като канарчетата в мините. Ако не сте чувствителни към тези химикали и не усещате да ви влияят на никакво ниво, запомнете, че все пак сте човешко същество и те ви вредят, въпреки че не го усещате в момента. Правилата на играта са такива. Всичко е добро за нас, до момента, в който вече не е. Пушенето е рекламирано като полезно в продължение на десетилетия. Азбестът също се е считал за безопасен за употреба, докато не са разбрали, че причинява рак на дробовете. Живакът се използвал над 1000 години. В момента живакът се използва в лекарствата, без да го съобщават. Оловната боя и ДДТ са само още примери. Колко хора трябва да страдат, докато се разбере, че ароматизаторите и ароматизираните свещи са токсични? Колко от вас палят ароматни свещи, когато посрещат гости? Хората продължават да тровят себе си и близките си, защото те нямат информация, че това, което мислят за безобидно, всъщност е една голяма химична супа. Науката и изследванията не ни казват това и за това хората мислят, че всичко е наред. Ако сте някой, който не пуши цигари, но използвате ароматизатори за въздух и ароматни свещи, по-добре да ги изхвърлите и да започнете да пушите. Така ще имате по-големи шансове да запазите здравето си. Ароматизаторите навлизат в белите дробове под формата на лепкав, мазен филм, който намалява кислородния им капацитет. Този мазен филм навлиза в кръвния поток и достига до черния дроб и лимфната система и дори ни дехидратира вътрешно на тъканно ниво. Тези аромати понижават имунната ни система, защото нашите имунни клетки биват покрити с тези химикали и отслабват. Нашата имунна система разчита на кислорода, тя се храни с него и тези мазни, лепкави вещества пречат на имунните клетки да приемат максималното количество кислород, което им е нужно. Ако един хирург обърне внимание и, разбира се, ако самият той не използва токсични аромати върху себе си, докато прави операция, той ще може да усети тези аромати от тъканите на пациента. Толкова интензивен е ароматът на телата на хората, които ползват ароматизатори. Тези химикали са толкова силни, че миризмата от ароматизаторите и ароматните свещи може да премине дори през стените на къщата. Тези неща се произвеждат така, че да имат срок на годност от повече от 100 години и имат способността да залепват за повърхностите и да проникват в тях. Представете си само какво могат да причинят вътре в телата ни. Ако имате ароматизатори или ароматни свещи в домовете си, съветвам ви да ги изхвърлите. Миризмата от тях ще остане, но поне ще предпазите себе си от ново излагане на токсини. Можете да си вземете пречиствател за въздух, за да пречистите частично въздуха.
Чистите есенциални масла също не трябва да се използват от чувствителни хора и не бива да се прекалява с тях. Те са много концентрирани и чувствителните хора не могат да понасят дори тях или всякакви други натурални продукти. Не се оставяйте да ви измамят с етикета натурални аромати. Натурално не значи безопасно. Това значи, че може да има някаква натурална съставка заедно с изкуствените съставки, произведени в лаборатории. Хората с чувствителна нервна система и състояния като тревожност, депресия, замаяност, мозъчна мъгла, мравучкания и изтръпвания, тикове и спазми, мигрени, плаващи петна пред очите, болки в тялото, умора, лаймска болест, лупус, множествена склероза, фибромиалгия, автоимунни заболявания или някакъв друг симптом. Всички те трябва да са особено внимателни с употребата на ароматизатори, парфюми, одеколони, афтършейв и ароматни свещи, както и с продукти за коса и кожа, които са на химична основа и са аромати. Това са все състояния, причинени от вируси, а вирусите се хранят с токсичните химикали, които съдържат токсични тежки метали в тях, като алуминий и мед. Всички тези токсини достигат до черния дроб, където се намират по-голямата част от патогените в нас. За да научите повече за това как се хранят вирусите, вижте епизода «Защо яйцата ни разболяват», линк за него ще намерите в описанието. Хората с горните състояния обикновено имат чувствителна нервна система заради вирусите и това е голяма част от проблема и той може да се задълбочи от тези токсични аромати и да се появят още неврологични симптоми. Химическите аромати имат изгарящ ефект върху нервите и могат да ги направят хиперчувствителни. Това може да задълбочи тревожността и усещанията като стягане в гърдите, сухота в устата и дори да доведе до паник-атака, защото вагусните нерви вече са възпалени от вирусните невротоксини. Когато патогените, като вируса на Епщайн-Бар, се нахрани с тези токсини, той отделя невротоксини, които напускат черния дроб, достигат до нервите и ги възпаляват допълнително. Нервите се възпаляват и от самите токсични вещества, които се съдържат в ароматизаторите и парфюмите и навлизат в кръвния поток и стават още по-чувствителни. Химическите аромати могат да интоксикират нервните клетки и да объркат съобщенията, които те изпращат до мозъка. Ароматът от ароматизираните свещи навлиза директно през синусите и достига до мозъка, като предизвиква свръхстимулация на нервите във фронталния лоб. Това само по себе си може да предизвика тревожност или паник-атака, но хората не го знаят. Химически чувствителните хора стават все повече, защото всички тези химически аромати натоварват нервната система на хората. Черният дроб става муден и застоял с времето, защото се претоварва от тези химикали. Детайлите са от значение, особено когато вече имаме някакви симптоми или състояния, с които се борим. Още нещо. Изкуствените аромати натоварват женската репродуктивна система. Когато една жена е бременна и е изложена на всички тези химикали и миризми, бебето също е изложено на тях. Това е един от детайлите, на които трябва да обърнем внимание. Одеколоните са един от най-големите кошмари за хората с мигрена. Те могат да причинят незабавен пристъп на мигрена при хората, които са предразположени към главоболие и мигрени. Парфюмите са на второ място в списъка. За хората с алергии, проблеми с синусите, проблеми с очите, тревожност, замаяност, мозъчна мъгла, одеколоните и парфюмите са незабавен спусък за страданията им. Пестициди, хербициди, фунгициди, всички те миришат на парфюм и това е пълна лудост. Това не е ли достатъчен червен флаг?
Компаниите, които ги произвеждат, споделят еднакви рецепти за тези ароматни съставки, защото в противен случай хората няма да ги използват. И всички хора, които се опитват да живеят здравословно, не ядат глутен, пият фрешове, спазят диети, използват натурални почистващи средства, тренират, медитират, всички те използват парфюм, ароматни свещи и пръчици. Още нещо. Всички здравни експерти, инфлуенсъри, хора, които ви казват как да отслабнете, коя диета е най-добра, как да бъдете по-здрави, как да направите плочки на корема за 30 дни. Това са хора, които използват парфюми, одеколони, ароматизатори в колите и в домовете си и ароматни свещи всеки ден. Дрехите на тези хора са напоени с тези миризми и това са лайфстайл експерти, които дори не подозират един от най-важните аспекти на това как да защитим здравето си. Това са същите тези експерти, които твърдят, че нямаме нужда от прочистване и че тялото ни може да се справи с всичко. Но защо сме свидетели на цялата тази епидемия от хронични заболявания? Защото тези експерти не знаят нищо за вирусите, за патогените, за токсичните метали и ако ние не работим в посока да се отървем от тях, те остават в нас и ние продължаваме да ги складираме в себе си. И ще ги складираме още и още, докато накрая не експлодират и не създадат някакъв симптом. Това беше всичко от днешния епизод на Детайлите са от значение. Ако информацията ви е харесала, споделете я и се абонирайте за канала, за да не пропускате новите епизоди. Благодаря ви и до скоро!